Здравейте, добре дошли. Много се радвам да ви видя на днешния концерт на Академичния народен оркестър, който е под мотото с музиката на Ангел Димитров. Първата пиеса беше Мешеница, естествено с автор Ангел Димитров. Когато му споделих идеята си на автора на всички пиеси от днешния концерт, той с така една присъща скромност каза: абе, не заслужавам чак толкова внимание, което нали ще ми отделите на концерта, но причината, поради която решихме да направим този концерт с музиката на Ангел, може да обобщим под един от коментарите в постовете в социалните мрежи, и той го усеща: музиката на Ангел е много искрена и красива. Ние всички, целият оркестър, така пригърнахме идеята за този концерт и буквално успяхме в рамките на не повече от 3 седмици да съберем програмата, която ще чуете тази вечер. А всъщност цялата история тръгна, малко ще приказвам само в началото, след това ще свидим повече, тръгна от най-новата пиеса на Ангела, която той ни предоставя. Той обикновено така със широко сърце ни дава всичките си пиеси да ги свирим. И която всъщност още не беше изпълнена. Тя и все още не е изпълнена официално на сцена, примерно. Ще я чуем тази вечер. Това е Сватбарска демерджийска реченица. И като се дадахме сметка, че всъщност свирим в момента доста от неговата музика, даже с нощи като правя програмата, трябва да гледам, ако те станаха 12 пиеси в концерта, малко нощно, но оставихме пиеси за един следващ концерт, т.е. няма да свирим цялата творчество на Ангел тази вечер. Няколко думи ще кажа за самия автор, той е роден в Хасково. Започва да свири първоначално много интересно на акордеон и затова тази вечер ще видите и акордеонисти на сцената, които ще свирят и него пиеси. След това завършва музикалното училище в Широка лъка, продължава образованието си тук в академията, свири с много сватбарски групи. Един период от кариерата му е свързан така много здраво с оркестъра за народна музика при Българското национално радио, където е солист и където също поставя много от пиесите си. Сега в момента Ангел не е част от оркестъра, но той не спира да твори и не спира да свири, както ще видим и тази вечер. Много се радвам, че самия Ангел ще ни бъде и наш гост и вие ще имате възможност да го чуете. Ангел е един от тези тамбуристи, които чертаят пътищата на развитието на съвременното тамбурджийско изкуство. Не случайно името му се свързва и с появата на така наречения тракийски стил при тамбурата. Ще чуем тази вечер и такива пиеси. Пиесите са на пръв поглед доста разнообразни. Те, освен че са 12, изглеждат на пръв поглед много. Ние обаче ще ни свири малко по-бързо, за да така, не ги отнемем все пак и днес и празната чреде. Някои от вас ще празнуват. Имаме именици, имаме и оркестър именици, да са живи и здрави всичките. Ще ги поздравим с този концерт. Наслаждавайте се на музиката, наслаждавайте се на тези солисти, които сме избрали. И ви благодаря, че сте тази вечер. Следващата пиеса е Вълчева реченица, ще стоя Стефан Свинков и Георги Станимиров.
Георги Стамилиров и Стефан Смирков с Вълчоваричница. Следващата пиеса. Отиваме някъде край морето. Малко да се разходим. В залата. Чуем варненски танц с солист Стоян Дамянов. Thank you.
Идваме в Тракия, тук около Пловдив, някъде, инспирирано, вдъхновено от музиката на Тракия. Ще чуем белоземска реченица с солист Диан Драгов. Thank you.
сега вече наистина следва северняшко заплетено. Искам да споделя, че Ангел, освен, че изподелял своята музика, своите партитури и някои, които сме изпълнявали за първи път, неговите срещите с него всъщност са били като едни уроци и той винаги ни е давал така съвети, свързани с музиката, с импровизацията, с хармонията и изобщо как да изпълняваме по-добре музиката. На репетицията се случи нещо подобно. Ние започнахме тази пиеса малко такава по-живо и емоционално темпо. Той каза, малко оригиналното темпо трябва да бъде по-назад. Не знам сега дали ще успеем да го изсвирим в оригиналното темпо, още повече, че емоцията от концерта така нараства. Но слушаме Северняшко заплетено. Thank you.
сега следва една пиеса, която всъщност е замислена за симфоничен оркестър. Естествено, ние сме направили транскрипция, която да прозвучи за нашите инструменти. Имаме неоценима помощ от нашите приятели с класическите инструменти, колегите ни, студенти. Пиесата се казва Крали Марко и солист на тази пиеса ще бъде Александра Страшилова.
ще останем още в симфонично-фолклорната област. Следващата пиеса е точно такава, една много, бих определил, романтична пиеса. И вече ако така се чудим, Еде Ангел ще излезе и ще свири ли тази вечер. И така, с помощта на Виола ще бъде Надежда Петрова, диригент ще бъде Васил Мацурски, солист, автора Ангел Димитрова. Thank you.
си бях отнесъл, че не се искаше да не свърша пиесата. Сега следва една пиеса, която е написана вероятно 1991 година при пътуването на академичния оркестър до тогавашния на Русия, до Ленинград имал турне. И всъщност идеята за тази пиеса възниква тогава. След това тя претърпява една нова редакция, тук преди няколко години, и един вид апгрейд, градната е подобрена пиесата. Така че ще чуем сега новата версия на Пътешествие от Ангел Димитров с солисти Ивайло Костадинов и Иван Мачек. Дирижира Стоян Дарянов.
И понеже концертът е бурджийски, така ще се позволя и аз да изсвиря една пиеса, казва се Придушко хоро. Ще ме дирижира Стоян Дъбов. Thank you.
Ангел, че споделя тази своя музика, това така вдъхновението с нашия оркестър. Благодаря, че тук тази вечер ще отделим времето си и ни направи съпричастни всички нас с така една прекрасна музика. Отиваме към последната пиеса, която всъщност беше в идеята на целия ни проект. Сватбарска демократическа ръченица. Солистите ще бъдат Ангел Димитров, Данил Йорданов, Иван Маджев и Ивалин Райчев. Сватбарска демократическа. Thank you.
пиеса от програмата, една моя любима пиеса, се казва Тодорова.
Благодаря ви. Благодаря ви от името на Ангел. Тук. Надявам се, че сме заредили с добро настроение за празничните дни и пожелаваме хубава вечер.